И здравейте хора! Днес, както виждате, играем Minecraft Survival. Предизвикателство. Днес първото им предизвикателство, което ще е най-важното. Трябва да намерим един емералд. Обаче, има едно малко обаче. Ще ни трябва доста кирки, защото емералдите, както знаете, доста трудно се добиват, но аз искам поне да намеря един. Също така не забравяйте да сложите един лайк и да се абонирате за моя канал. Да. Так. Само ще ви кажа, че това видео може да е доста дългичко, защото много рядко ми се падат емералди. Така. И веднага след този клип ще снимам друг, както знаете. Хайде бе, щупи се. Та, Майнкрафта, не знам дали знаете, но може да изтеглите от различни мобилни приложения. Може също да си купите, лично аз изтеглих от Аптоиде. Може да се хаквате и с други тем подобни. Така, сега да се направим кабелстон. Тинг. Ох, аз ви говоря. По-точно работна маса. Тинг. И първото нещо, което ще направим е кирка, ръчици и още кирки. Така, толкова кирки ми стигат. Оп, забравих най-важното. Нека да направим и една брадвичка, за да можем да чупим дървата и да ни е по-лесно. Чуп. Айде. Та, сега отиваме някъде от тия планините от Лад. Защо острова лети? Сега отиваме на някое място, което има повече метал, за да направим метални кирки. И после ще търсим разни злата такива. И най-вече да тръгваме за емералдите. Най-важното нещо в Майнкрафт. Той няма да схъби дървото, ще схъбя само брадвичката. Намерих руда, която няма ми върши нищо. Crazy motherfucker. Защо не чупя с... ето чупя с кирката. Та, също така ще отговарям на вашите въпроси в коментарите отдолу, ги напишете, аз ще ги прочита и ще ви отговоря на всичките въпроси. Мисля, че толкова стигат. Така, тук да го сложим. И сега, колкото се може повече метални кирки. Така, хоп. Вуаля, имаме... What? Добре. Малко ме лагва играта, ама какво да направим? Чупи. Съжалявам просто хора, че не ще мога да ви кажа, но... Просто днеска не ми е ден и затова. Тин. Добре, имаме кирки. Да видим докъде ще ни докарат тия скапани кирки. Да видим дали ще намерим съкровището на... Де да знам. Качи се. Опе, айде бе! Их шматка заспала. Хил. Много внимателно. Не тука бе! И така става. Тин. Скок, моля се! Не! Fuck you! Защо така трябваше да става, бе? Fuck you, motherfucker. Сега всичко пак трябва да руша. Еба си играта. Как може да ми блокни, же? Как, бе? Еба си човека. Дет създал тази игра. Дърт. Слушай, още един. Къде си? Пис. Не, защо там го сложи?
Защо тук ги слагаше, брат? Няма да се завръщаме, ще изгубая път. Защо там ти умен ли си? Как му... Бой, не. Хора, тази игра ме изнеме. Как можеш така да паднеш, бе? Еба си играта. Чакай ти да се взема. О, тук има още. Есе. Опа. Опа, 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 опа. Не! Прикалих! Ей, бази човек, аз съм мал. Айде! Бате! Направихме го. Емералд, идваме. Чупи, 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 чупи. Чупи, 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 чупи. Също така, хора, ако искате различни клипове, нали, на такива предизвикателства, моля, напишете ми в коментарите. И аз естествено ще го направя, защото без вас няма канал. А без канал няма интерес, а без интерес е скучно. Майко, тук сега цяла по една стакил ли ще открия? А, не, свърших. Яза, свършиха. Слизането сега ще е малко проблема. От мен да мине. Опа. Ба, защо имам толкова малко? Аз имам такива. What, къде ми изчезна честа? Той е момент. Crazy motherfucker! О, 17 точка. Гъз. What? Добре, направихме един стак торчове. Bitch, get up the way. Да вземем честа, хора, и се спускаме надолу. Така. Първо ще копаваме с пластмасовата кирка. т.е. дървената. Плюк. И ще започнем ето от тук, защото доколкото знам, че ако се започне някъде, нали, по-високо, дето има камъни, това означава, че доста време ще отнеме да такова. Само да копаете и затова искам тук. Не знам дали това е начина за да се намери емералд. Така съм чувал, че директно... Тач. Така съм чувал, че директно само като се спуснеш надолу и би трябвало някой път да ти се падне. What? Добре, после ще върнем за това. Дайте надолу. И доста време ще мине докато се скопаем скапаната дупка. Какво беше това? What? Кирката ми се чуви! Не! Crazy motherfucker! Айде бе, по-бързо бе! Ей, баба ми ще копае по-бързо. Хора, аз съм сляп или просто... Руда! Аз съм бог! Дай така. Само една? Има две. Бати говняра щеш да си... What? Бати говняра щеш да си, ако имаш само една. Ти ебаваш се с мене. Как може да има само една? Ебас. А то други хора едва ли ще открият? Тук един стак може би ще направим. Не. Реков, че тук има. Обе, аз светни ми тока, защото нищо не виждам. Така. Купи. Оп, аз бях... Ай с таз, защото се изкачва. 10. 11. 12. 13. И безкрай. Леко, бе! Какво се хилиш? Съжалявам, хора, ма едната шматка тук са хили.
Простете. Абе, къде е дупката? Ето. Аз не виждам небесата. Представете си, хора, ако сега стигна дъното на света и просто няма нито един емералд, аз ще поудея, бе. Къде? Ето така един торджа. Чупи. Дано сме ударили джакпота. Абе, шпатка мълчила. Стига, бе! Стигнах края на света и без нито един емералд. Тие баси с мене. Баси майката. Сега ко трябва да търся емералди? Мастото и блокче мой се струши. То само на крит. Баси! Играта, хора! Тя ма прецака. Майко! Баси играта, как ма прецака. Грозно ще бъде просто. Посра се. Дано да намеря поне един емералд и да се свършва с това. Добре, аз тук закъса, хора. Ще тръгвам нагоре. Айде, бе! Майната си изкочи, ате. Майната ти. Също така, хора, забравих да ви кажа, мога да снимам и на различни мапове, нали, фен мапове. Само вие трябва да ги направите, това е най-трудното. Така. Айде, бе, щупи го, бе, 3 години чупя едно нещо. В май като гледам, че има и втора част. Не са друсела. Абе, къде отидела? Хора, да ви кажа, мисля да пропускам много, обаче майклипът ще стане твърде дълъг. Тоест 12 минути вече търся, пък нищо не съм намерил. Да очаквайте и втората част, която не знам кога ще снимам. Но очаквайте с нетърпение и не забравяйте да поставите един лайк и да се абонирате за моя канал. Аз бях Християн Георгиев Михайлов и това е от мен. Бай-бай!